Здравейте на всички от Vlogs, аз съм Жокер 50 и при мен е Стакус, един мой приятел. Здрасти. Така, сега ще мина на нормал за Киев. Така, сега първо ще си направя лопата и брадва, защото ми свършиха. Така, малко лагва. Опа, what the fuck. What the fuck, what the fuck. Паяк, мамка му. Паяк. Мали. Паяк ми се спална. Как ще се спалниш тука, бе? Майка ти стара. Опа, малко съжалявам за цензурата. Така, съжалявам. Много съжалявам. Така, ама малко ма стресна този паяк. Така да се уверя, че няма нищо в къщата ми. Така. Да си поема дъх. Щях да припадна, съжалявам. Опа. Ама си взех въжето му, т.е. пажената му и мога да си направя... Не мога още. Такова стринг. Така още малко съм шокнат от тази битка с този манянчен паяк. Така, сега какво ще правя? Ще си взема шунка. Защото... Месо, бе. Да, месо, аз пък. Шунка. Така, може да ви лагва, съжалявам. Но... Така, ето взех. И сега ще го опека. Защото сурово все пак. Никой не обича сурово месо. Така, там не съм довършил. Ще трябва да довърша там. Виждате, че лагва, не мога да се ориентирам. Ето там е лодката ми. Още ще си стои там. Ще трябва да си довършва. Ама това паяк малко... гадно. Не ми хареса този паяк как се спална тук. Незнайно защо. Но нищо. Все пак това е Майнкрафт. Случват се такива неща. Така, сега опичаме това месото и ще ходя за... Сега, какво ще... Да, ще си довърша там недоправеното. Така, ще се изкача с дърт. Така. Така, Стакус е MLG Peach, който играе GTA 4. И може да играем Call of Duty двамата с коментар. Ако и той иска. Ето тук, така, виждате какво е грозно. Ще го оправя. Ето така. О, да. Тук е оправено. Така. Така, много лагва, знам. Но сам този епизод да се надяваме, че ви лагва и се прибих. Да. Лагва. Не знам за вас дали ви лагва, но на мен ужасно много ми лагва. Понеже снимам. И понеже конвертирам. Затова конвертирам миналите видеота, които вече ще сте ги видяли. Защото... Така. Ето. Да. Ама не знам дали е подходящ. Да. Питай. На Майнкрафт може да бъде? На Майнкрафт може да бъде? И може да вали сняг. Между другото. Този епизод не знам какво ще правя. Ще експлорвам и това ще правя. Защото се насъбраха много вече. Ама много лагва. Сега дано не ми завали. Защото мразя да вали. Особено като снимам. Така, сега си правя една кирка.
Така, много лагва, знам. Спокойно. Ще го правя лага. В скоро време. Така. Така. Сега тази шунка ще взема. Даде месо, аз пак шунка. Нищо... Психичните ми отклонения не са най... О, фейл. Изядох си шунката по погрешение. Шунка, аре си... Охо, яйце, супер. Таз кокошка снесе яйце и сега си... Не, няма да го направя. Аз съм имал кирка, бе. Там е много такова. Така, маха мъгла да видя за някоя пещера. Така. Айде, пак се стъмни. Така. Така. А пък, що не експорваш някоя мина? Аз ли? Аз имам друга работа сега. Едно шибано зомби ме уби. И не съм особено весела. Ето има мина. Не точно. Но намерих въглен. Но няма го взема, защото не ми трябва. Така, този епизод нищо няма да правя. Нито няма да експлорирам мина, нищо няма да правя. Ще копам дърво. И ще си направя камина. Това ще си направя камина. Да, 3 часа е. Къде лика нощ. Пак още има там. 3 часа през нощта е. Изпадам пас. Между другото е толкова. Абе, покрива еби мамата. Не ме интересува за фъка няма покрив. Така. Сега какво ще направя ли? Ще си облека целия клей. За да направя тухли. Така, тук ще сложа още. Мато това е чаркол, да. Така, тук слагам единия клей. Да се пече. Така. И има много клей, както миналия епизод. Миналите епизоди видяхте колко много клей. Таковах. Така, тук ще сложа толкова въглени. Тук. Пак така. Ще взема и другия клей. И се чуете от това какво мога да си направя ли? От клея ли? От яйцето ли мога да си направя торта? Точно така, торта. Така, с тортата възстановявате много хил. 4, 5, 8. Тук още така. Също така и почнах. Да. Така, стъмва се. Яко. И заспивам. Защото се стъмва. Така. Сега, какво ще направя? Ще видя как е клея. Да, зле е. Затова ще отида. Ще си пребера някои неща. Не, това ми трябва. Така, това не ми трябва, това също. Така. И това не ми трябва. Ще взема целият клей и целият ще го опека. Така. Следващия епизод колко много клей намерих. И където бях се изгубил на косъм. Така.
така ще се прави клея. Аз ще потърся за паяк, за да си намеря поне още едно стринг и да си направя лък. И ще съм подготвен за пещера. Така. Сега. Ага. Аз не съм вече, защото се измъкнах от нашата пещерническа. Така. Сега какво да правя, не знам. Общо взето, това ще си направя комина. Що с камина, да, камина. Така. Но първо ще се изкача догоре. Да си... няма стане. Така, пода ще го направя или от червена, или от жълта вълна. Не знам от каква. Така. Още съм... То не паяк, още ми е гадно. Как беше се спалнал в къщата ми. Това не знам защо стана. Ужасно. Просто не мога да си обясня какъв ужас. Но, да видим как са тухлите. Така, по 10 брика ли? Така, напредвам. Сега ще ви покажа как се прави такова. Така се правят тухли. Ето, вече знаете как се правят тухли. Брикс. Да. Така, сега ще си опека и малко